Здравейте, аз съм Диди и ви представям една от рецептите на поредицата Taste of Veg на Syngenta. Сега ще ви покажа как да си направите една изключително здравословна и бърза салата с броколи. За нея ще са ви необходими една средно голяма глава броколи, една глава червен лук, 100 грама запечен бекон, една чаша майонеза, половин чаша захар и една-две супени лъжици оцет.